Това видео с Криси ще пътуваме до Плевен, където тя ще е жури на Мис Плевен. 7:30 сутринта е, а аз вече започвам зле седмицата, като карам колата на сервис. Следващите 2 седмици с Кристо имаме излизания, пътувания на дълги разстояния и затова искам да я погледна дали всичко по нея е наред. Вече съм пред сервиза, той все още е затворен, но те знаят, че ще оставя колата тук. И после като дойдат, направо ще я погледнат и ще ми кажат дали всичко е наред. Надяваме се. Вече съм се вкъщи, ето е и Кристо, където тя ще ви обясни къде ще пътуваме, какво ще правим, по-скоро какво ще прави тя, защото аз съм придружител само. Ако не знаете, то вече знаете, аз съм Мис Плевен 2024. А още заето съм поканена да бъда жури втора година подред. И понеже миналата година господин ще не пожела да дойде с мене. Реално погледнато дойдох, но не бях на... Но си каза, аз съм мухлю, няма да дойде на самото нещо. И му казах, че много изпускаш, защото такива неща се случват един път в живота. В смисъл, кога в другия си живот ще срещна отново Миска. И затова тази година взех, че го навих да дойде с мен и да види реално какво се случва, когато си жури на конкурс. Да погледа малко хубави момичета след мене, естествено. Трябва да се оценява женската красота. Така че ще пътуваме до Плевен за буквално една нощувка. Ще го запозная с моя хореограф, ще го запозная с много момичета. Да види моят град какви хубави момичета има и да си направи неговата класация. Между другото ще ми е интересно дали ще се, да кажем, съобрази с решението на журито общото. За изисканите места, на които ще ходим, трябва да съм в подобаваща визия, поне горе-долу да изглеждам добре. Тоест е ясно, че няма как да изглеждам перфектно, но ходих да се постригвам, както виждате, не знам. Май малко си личи от преди малко, където гледахте. Имам едно питане обаче. Само аз ли съм така, ми кажете? Всеки път, когато седна на фризьорския стол, ми трябва буквално 5 минути и вече съм... Ей така, все едно дремя на стола, заспивам. Я ми напишете долу в коментарите, само аз ли съм бъгнат, при мен ли е така? Готови сме да потегляме, 7:30 сутринта е, взели сме си куп багаж, което не знам защо ни е, защото ние утре се връщаме, но да. Обзето е това, ще се видим по пътя най-вероятно. Пътуваме и съсетих някакви въпроси да те питам, докато ти шофираш. Тъй като вече за втора година си жури на Мис Плевен, какво е чувството да си избрана да си жури? Цяло всичко започва от факта, че аз в началото дори не можех да осъзная реално, че съм Мис Плевен. Толкова беше странно, че на следващата година, когато вече бях една година и трябваше да си предам короната, и ми звъни хореографът ми и ми казва: така и така, вземи си официална рокля, нали? Ще трябва да си предадеш короната, ще бъдеш част от журито. И аз съм някаква: какво ще бъда? И да ми каза: да, това по този начин работи, пък и следващата година също можеш да си жури, стига да бъдеш поканена, както се получи тази година, има покани да бъдеш жури. Седиш от другата страна, при положение, че знаеш какво е да си участник, да ти е напрегнато, да ти е притеснено, да се чуеш дали се справиш добре, как ще изглеждаш, и когато си на сцена всичките момичета са сгътнати кореми и това нещо ти го виждаш, преживял си го и много добре ги разбираш. Виждаш треперенето в краката им и си кажеш: от моят глас зависи нечие бъдеще, което седи пред мен. Честно казано е супер странно за мен, не съм свикнала да бъда от тази страна, но честно казано съм изключително благодарна за възможността си да бъда жури. Много е яко, даваш възможност на някой да се развие, трябва преценката ти да е много добра, изключително много нюх да имаш и усещане, защото все пак ти виждаш само външността им, но вярвайте ми, при тези неща, каквито и стереотипи да има, не е важна само външността. Важно е отношението ти, важна е сериозността ти, защото в тези неща трябва да си изключително сериозен. Независимо дали ти е зле, добре, особено жените, ако не са разположени и така нататък, налагат и всякакви събития. Така че буквално трябва да имаш много шесто чувство. Радвам се, честно казано, че имам такова.
Общо ето е странно, но мега яко. Добре, как стоят нещата с избирането, коя да стане следващата мис Плевен? Какво търсиш в нея и какво гледаш, защото ти не знаеш, примерно, характер и тем подобни неща. Вижда само външността и дали изглежда добре, фигура и тяло общо ето. Нищо друго не можеш да прецениш. Дали ще се справи за това нещо, защото, както ти каза, трябва ти характер и някакви такива неща. Не може само да си красива. Честно казано, като жури имаш малък досег с самите участнички преди, точно преди самият конкурс, точно преди него. Имаш съвсем лек досег с тях. Отиваш зад кулисите, тогава най-много си личи. Значи, представете си огромен кошарник, всеки е притеснен и така нататък. Но точно в притеснението си обикновено хората са най-истински. Точно тогава най-много си личи отношението, дали някой ще помогне на другата, защото аз и между самите кръгове мога да ходя, да им помагам да си обличат роклите. Не забравяйте корсети, мърсети имате около 2-3 минути между всеки кръг, малко е сложно да се преобличеш, да се направи за всичко това супер бързо, особено между дрехи и бански, защото се сменят всичките дрехи. И тогава можеш да забележиш дали някой помага, дали в напрежението си някой игнорира, ако някой има нужда от помощ. Начинът, по който се изказва, трябва да бъдеш изключително наблюдателен за това, доколкото до външността трябва да имаш красиво лице, но трябва да е съвкупност. Колкото и гадно да звучи, има си критерии, които трябва да покриеш. Височина изключително важна е, защото не забравяйте, че човека, който печели мис Плевен, отива на мис България. Там не можеш да си 1,50. Съжалявам за жените с големи прелести, но обикновено това не се тачи особено много по конкурсите. Не е плюс, както и сега колкото и да си говорим, трябва да си слабичък, да имаш фигурата. Сега никой не ви е казал да имате като жени 6 плочки на корема, но... Или пък да сте клечки и да не ядете и да такова. Да, не живеем във времето, в което за да си модел трябва да си 45 кг. Живеем във време, в което трябва да е всичко естетически красиво, да има пропорция. Така че това се гледа, лицето желателно е по принцип. Дори да имаш корекции, нямам нищо против тях, включително и аз бих си направила някои корекции, но да са максимално натурални. Да, може да имате устни, съвсем малко, да е красиво направено изпълнението, няма вече такъв стереотип да си абсолютно, нали, естествен, натурален. Стига да е в рамките на нормалното, височината, тялото и вече, нали, както ви казах, зад кулисите държанието. Това са горе-долу критериите, които търсим. Сега ще видим коя ще е следваща тогава. Честно казвам, на мен ми е интересно да видя дали моят избор ще съвпадне с неговия, защото все пак, нали, след това ще бъде обсъдено какво се е случило. Кой ще победи или кой ще бъде по-нагоре класиран? Моят избор или неговият избор? Пише 10 евро вход. Аз трябва да плащам вход. Дайте си вид, така че не ще трябва да плащаш. Какво да ти кажа? Жена ти е миска, влизаш навсякъде за миска. Извинете. Станихме се, имаме някакво късо време, сега е 2 часа. Конкурсът е от 7:30. Госпожицата трябва да се появи към 6 там. Затова, че имаме 2 часа и нещо. Час и половина, 2 да. За разходка и мислим да се разходим и с главната на Плевен. Да видим какво кого може да видим по-скоро, особено тя кого може да види, аз и да видя някой съмнително да го познавам. Разхождаме се. Всъщност се разходихме и сега на прибиране си взех нещо за хапване. Взех си в турбичката. Взех си една пилешка пържола с някакви кофтенца и царевичка да мога да хапна. За до вечера преди конкурса. Тъй като Кристо трябва да отиде по-рано и е край визията,
Нещо супер нормално. И ще съм на токчета, обещавам, няма да съм боса. Да. Но... Там са токчета с малки обува и заминава по-рано, а пък аз 7:30, когато почва конкурса, ще отида тогава, защото аз не съм никой, де-факто. Де-факто си нещо много повече. Имаш връзки. На обувките. Да, и това. Моето време приключва и трябва да хода да видя момичетата, да видим какво ще става. Така че отивам зад колисите, ще ми е интересно как ще се държат. Ще го изоставям, той да се къпе и да се оправи, дано да ми отговаря на нивото после. Горе-долу ще се оправяме. 6-7 е положението. Да. И аз съм готов да тръгвам, приготвих се, че без 5, реално погледнато е 7:25 и съм готов, така и моя аутфит. Имам риска, спортно елегантен съм по принцип. Дали ще видите всичко. И отиваме да видим как ще се представят момичета. Коя ще е новата мис Плевен. Забравих нещо много важно. Аз без шапка не излизам. Така че слагаме, наместваме и трябва да взема, имам за ръка да взема короната и тези работи от Кристо, да ги дам. Я се видим там, я не, защото не знам колко ще снимам, но после ще се видим най-вероятно като сме тука и обсъждаме с Кристо коя ни е харесала, коя не, защо, как и тем подобни, как са представили дамите. Дългоочаквания момент. Каним миналогодишната победителка Никол Якова да застане отзад и ще обявим победителката Мис Плевен 2026 е номер 7 Ева Сенова! Приключи конкурса и Да. какво ти е мнението? Честно казвам, съм доволна. Реално като гледах осъден, не можах да го гледам. После вече като почнах да гласовете, да гледам, нали, така нататък. Видях момичетата по-близко и честно казвам, съм много доволна от избора. Отстрани не можахме да го видим много добре, но момичета много сладко. На следващия ден ще напускаме хотела. Това ще е от влога. Надявам се той да ви е харесал. Ако е така, абонирайте се, харесайте го и се виждаме в следващия. Може да гледате предните видеа в канала. Няма weakness. Всеки натиска за пакта, имаме лоялност. Всеки клип набира популярност. Като Джанго, не е живота. Послушаме докато пътуваме. Венци да вест. Да правим пари. Фабрика за дрехи, не за тапети. Обичам да ми свирят, поръчно си тропети. Времето си певати, белен си вали. Времето ми е пари, за това не ми се спи. С финес, правим бизнес, влез и слез, няма уикнес. Всеки натиска за пакта, имаме лоялност. Всеки клип набира популярност.